В Германия се надига недоволство срещу български и румънски емигранти, главно роми. От Сдружението на градовете изтъкват, че много от пристигащите не са в добро здраве, без имунизации, обитават пренаселени жилища или изоставени имоти, а мнозина работят на черно. От Сдружението настояват Брюксел да разработи стратегии за решаване на емигрантския проблем, защото всеки заслужава шанс за добър живот в родината си. Доколко сериозен е проблема или е политически ход, подобно на Великобритания в изборна година? Отговорите сега ще разберем от Емилиан Лилов от българската редакция на Deutsche Welle. Най-красноречиво за мащабите на проблема говорят цифрите. През първата половина на миналата година броят на новопристигналите от България и Румъния е нараснал с 88 000 или с 24%. Особено тежко е положението в градове като Берлин, Хамбург, Мюнхен, Штутгарт, Дуисбург, Манхайм. В Дортмунд, например, само в северните райони на града за сравнително кратко време броят на българските и румънските преселници се е увеличил цели 19 пъти. В резултат на това се отчита естествено увеличение на престъпността, проституцията и работата на черно. Много недобросъвестни наемодатели се възползват от затрудненията на имигрантите да си намерят квартира и им продават матрак в мазе за 200 евро на месец. Проблемът не е в това, че идват имигранти, а че те са изключително бедни хора, които нямат средства да се издържат, не притежават необходимата квалификация, за да си намерят адекватна работа, не знаят езика, за да се интегрират и обикновено идват без всякакви осигуровки и застраховки, включително здравни. Що се отнася до политически елемент, не мисля, че това важи за Германия. Във Великобритания думата, видяхме, взеха веднага десните популисти и евроскептиците, които се опитват да извлекат дивиденти за себе си от създалата се ситуация. Нищо подобно не се забелязва в Германия. Точно обратното, виждаме как дебатът е иницииран от едно сдружение, което е представител на интересите на градските и общинските власти. Според мен, българските власти имат полезен ход и могат да повлияят. Като българското правителство работи за подобряване на условията на живот на тези хора по места, така че те да не търсят пътя навън. Шенген. Знаем, че той остана последният лост за упражняване на натиск върху българските власти. Малко вероятно ми се струва обаче той да бъде използван сега в създалата се ситуация с вълната от трудови мигранти към Германия. По-скоро тук проблемните области си остават корупцията и организираната престъпност. Коментар на Емилиан Лилов, журналист от българската редакция на Deutsche Welle.